Твоя ден продължава. Ще си говорим за данните, които вчера обявих от КНСБ. 2616 лева са нужни за издръжка на тричленно семейство. И още данни има, в които ще влезем в детайли. Сега в следващите минути, заедно с Христина Христова, бивша министър на труда и социалната политика, очакваме, надявам се, и професор Гарабет Минасян. Той трябваше да е в студиото, но знам, че трафика, между другото, в София е доста затруднен в момента. Да, така, така че имайте го предвид и това, уважаеми зрители. Вали навън, обикновено в такива метеорологични условия. И има проблеми с трафика в столицата ни. Може би ще го включим по Viber в някакъв момент на разговор, но да започнем с вас, госпожо Христова. Какъв е вашия коментар? Прави ли ви нещо специално впечатление? 216 лева са нужни за издръжката на тричленно семейство. Данните са за първото тримесечие. 2600. Аз какво казах? 216. Извинявайте, 2616 лева, да. Да. Аз мисля, че данните показват всъщност една нормализация от гледна точка какво? Не от гледна точка нивото на доходите в България, а от гледна точка успокояване на инфлационния процес. Това даже изследователите там от Института за синдикални и социални изследвания са го казали в своя доклад и в своето изследване. Вие знаете колко много ни засегна и какъв ръст имаше на инфлацията 22-та година, например. 23-та започна постепенно да затихва към края. И аз мисля, че сега казаха, че говорим за ръст на инфлация на годишна база за март месец, защото за март има данни, около 3%. Сега от гледна точка сумите, финансовите средства, които са посочени като необходими за издръжка, те са съотносими с доходите в България, включително даже и с минималната работна заплата, защото там пък има едно число, което е 1454 лева за издръжка на един човек на месец. То най-скъпа е издръжката, когато човек е един, защото разходите за енергия, за електроуреди, винаги дали са един, двама, трима или четири, основният електроуред е един, който консумира енергия, която трябва да се заплаща. 933 стана минималната работна заплата. Знаете, беше 780, около 20% тя се повиши. И разбира се, тук се постави един въпрос, който у нас още няма дебат по него, според мен. Не се коментира, че Международната организация на труда на последното си заседание е приела дефиниция за нещо, което се нарича заплата за издръжка. Което според мен ще доведе до нова голяма дискусия. Тя дискусията си без това голяма, защото в България засяга много хора, които получават минималната работна заплата, а и защото според мен тук е променена концепцията за работна заплата. И аз се опитах да погледна, така да намерих това определение. То е свързано с това, че заплатата да бъде такава, че да може човек да посрещне основни разходи за достоен начин на живот. Разбира се, тук има много въпросителни, но отдавна международните организации дават дефиниции и други текстове, по които трябва много тълкуване после. В смисъл, какво значи достоен начин на живот? Стандартите на живот са различни, вкусовете, изискванията. Субективно е това. Разбира се, възраст, професионална общност и така нататък на човека, здравословно състояние. Явно, че и тази дискусия ще дойде в България. Иначе, основният въпрос, който поставя изследването, е за това. Аз за това, което отдавна наричаме политика по доходите, аз винаги съм имала резерв към това понятие, към това словосъчетание политика по доходите, защото държавата може да прави политика по доходите, но не директна политика по доходите. Политиката по доходите основно се съдържа в голямата тема за състоянието на икономиката
и дали държавата прави достатъчно да се създадат добри условия за правене на бизнес, добри условия за привличане на инвестиции, добри условия за развитие и за растеж на икономиката. Това е основната тема. Но не можем да изключим, разбира се, и там, където държавата по-директно се намесва. Все пак 2 милиона души получават пенсии у нас. Да. Все пак около 500 хиляди, 480 хиляди взимат минималната работна заплата. Тук държавата директно се намесва всяка година. Не можем да изключваме и възможности държавата да подпомогне Добре. Хора, които са затруднени. Дайте конкретно да влезем на един друг процент. 65,3% от работещите българи не достигат заплатите за издръжка. Говорихме за заплатите. А с заплати до 1000 лева са 32,1 на 100 или 820 000 българи. Данните пак казвам на КНСБ. Какво означава заплата за издръжка? Ето това, което се опитах преди малко да кажа. Заплата, с която да може човек да си посрещне основните жизнени потребности, но не само, а да си осигури достоен начин на живот. Разбира се, в дефиницията, която Международната организация на труда дава, е добавено и която да получава за своя труд. Така че хем от една страна да е икономическа категория, т.е. срещу количество и качество труд, хем от друга страна да достига заплатата за достоен живот. Това сигурно е много добро съчетание. Аз мисля първо, че има голямо противоречие в него. И второ, трудно е постижимо, особено когато имаме изискване, например, един човек без образование, без квалификация, който не може да изпълнява отговорен, даже бих казала, качествен труд. Дали можем да му осигурим достатъчно добър тези доход? Тези 65,3% доста сериозна бройка хора звучат, които не могат да достигнат тази заплата за издръжка, която се опитваме да дефинираме с вас. Първо е ново понятието и аз не знам как у нас е определена заплатата за издръжка. Очевидно, тя се равнява на числата, които споменахте в началото. Да. 2600 лева за трима души, 1450 лева за един човек. Нека да вземем, това е по-базово, нали, за един човек 1400. Очевидно, с минималната заплата няма да може да постигне това равнище, да си посрещне всички разходи, които се оказват 1454 лева. Тук, разбира се, трябва да се намесват и други системи. Трябва да се... Даже тук никога не се говори, но отдавна моите наблюдения в Западна Европа показват, че хората не работят само на едно работно място. Защото насякъде... Правилата за работен ден позволяват още половин работен ден извън обичайното работно време. Ето, тук може да се допълва с допълнителен доход или не е необходимо да е още 4 часа, може да е само 2 часа, може още по-малко някаква работа на друг договор. Ние тези неща някак си ги изключваме от полезрението и казваме, ето, доходи имат, но тези доходи в повечето случаи, особено страните, тези първите страни членки на Европейския съюз, доколкото познавам опита там, много от тях именно точно така работят. Добре, има една добра новина. Сега вие ще ми кажете дали е достатъчно добра, за да я изтъкнем. И тя е, че всъщност хората, които не достигат тази заплата за издръжка, намаляват. Да, добра е новината и тя е, как да кажа, логична от това, което споменахме, че минималната заплата беше много увеличена, която е проблем, нали, за хората за издръжка, хората с по-нисък социален статус и също доходите бяха увеличавани. Средно около 11% в последните 3 години, си мисля. Така че те в една степен покриха и ръстовете на инфлацията и слава Богу, тя се забави. Инфлацията, да се надяваме, че няма да има нови пикове. Има, забелязва се увеличение на някои цени, на ключови стоки, особено за хранителни стоки. Като, например, за месото и месните
продукти. За лекарствата ми направи неприятно впечатление 6,7%. Посрещам професор Гарабет Минасян, госпожо Христова. Той идва при нас в студиото. Здравейте, професоре, с закъснение. Разбрах, че трафика е ужасяващ в София. Не се притеснявайте. Няма проблем. Ето столчето. Колега, заповядай да свършим тук работа, да настаним професора и да му дадем и думата на него. Госпожо Христова, аз ви благодаря, че взехте така инициативата и успяхме с вас да започнем разговора. Професоре, какво ви прави впечатление в данните на КНСП? Периодично те изнасят тези данни. 2616 лева са нужни за издръжката на тричленно семейство. С госпожа Христова до момента обсъждахме и това число, обсъждахме обаче и тази заплата за издръжка. Опитахме се да дефинираме в общи линии какво е това понятие, защото не е много ясно, но пък се представят данни за това и те не са никак, как да кажа, позитивни, защото говорим за 820 000 българи, които не достигат тази заплата за издръжка. Ами вижте, моето мнение е, че те добросъвестно си свършили работата и всичко това, което са изнесли, така или иначе покрива действителното състояние. Коректни са данните, да, иначе казвам. Според мен те добре си свършили работата и това, което са представили, така навежда на много размисли и най-вече в контекста на това, което непрекъснато говорим, т.е. влизането ни в еврозоната. Затова, защото ако се проследят внимателно числата, които са приведени, там нееднократно се прехвърля топката в Европа и се сравнява с Европа. И в действителност това, което тук ние наблюдаваме като доходи и като възможности, са значително по-ниски. Работата е в това, че с влизането ни в еврозоната, тия различия много по-драстично ще се чувстват и населението ще бъде много по-чувствително. Затова, защото влизането ни в еврозоната означава, че се премахнат всякакви видими и невидими, и явни и неявни граници. И тогава населението ще бъде много по-чувствително към такива драстични разлики. Въпросът е какво ще стане след това. Толкова повече, че ако се погледне, нали, ръста на разходите за труд в бизнеса, това, което се нарича разходите за единица труд, при нас те растат много бързо в сравнение с европейското равнище. Затова, защото трудовите разходи растат, а иначе производителността остава относително малка. Тук има връзка и с инвестициите, които се правят в икономиката, защото ръста на производителността на труда с оглед на достигането на европейските равнища на производство и на брутен вътрешен продукт на човек от населението, задължително изисква по-голяма активност, инвестиционна активност, която у нас се потиска. Въпросът е защо се потиска. И тук опираме до състоянието в икономиката. Значи всичко това нещо... Политическата стабилност има ли отношение към инвестициите? Политическата нестабилност, да, към инвестициите? Да, безусловно, безусловно, защото ние имаме една много ниска инвестиционна активност. Това е форма на гласуване на инвеститорите за това на всички инвеститори, не 30%, не 40%, на 100% от инвеститорите за това какво става в България. И те виждат ситуацията като неблагоприятна и се въздържат. Винаги в такива случаи се казва, нека да се оправят, пък след това ще видим. И всичко това, което казва КНСБ, има отношение към непосредствените ни стремежи, нали, за включването към еврото и към бъдещето. Какво ще стане в бъдеще? Ако мога да допълня това, което каза професор Минасян за еврозоната, навярно някои процеси ще се задълбочават. Тя се отлага, нали? Чухте какво каза управителя на БНБ? Нали се борим да влезем в еврозоната и това би трябвало и го очакваме да се увеличи и обема на търговския обмен с държавите от еврозоната. И говорим, че там стандарта е по-висок, стандарта на доходите, стандарта на цените.
И нали разбирате, че ще навлязат стоки в България, които при този стандарт са произведени. Тоест, очевидно, това също да ще има равнище на, високо на някои. Държавата стоки. Може ли да предприеме мерки по отношение на евентуална спекула с цените, така както направи Хърватия? Не е въпрос за спекула. Въпросът е създаване на климат, на благоприятен климат. Не спекула, спекулации, прощавайте, грешно употребявам понятието. Да. Въпросът е на създаването на климат, на подходящ климат, за да дръпне нашата икономика напред, за да може по някакъв начин да се конвергираме, за да ги да гравитираме значително по-бърже и по-близко до европейските равнища. Хващам се за думите на госпожа Христова за стандарта на цените и ви предлагам да отделим няколко минути, за да видим какво е положението в Гърция с цените, какви са мерките, които там предприема южната ни съседка и да коментираме с вас. Антончев, за тази информация. Връщаме се тук в студиото. Чуваме за тавана на цените. Тази тема сме дискутирали и в България, когато всъщност скочи инфлацията. Съвсем в началото имаше призиви да се намеси държавата, да има един таван на цените, различни мнения на икономисти. Работещ ли един такъв механизъм? Ако мога да кажа, не става ясно. Нали беше казано, че правителството обяви таван на цените, но това някаква законова промяна ли е? Или по-скоро е разговори, споразумяване с търговците за празниците да поддържат, нали, едно такова по-приемливо ниво. Вероятно е разписано под някаква форма. Едва ли е закон според мен, защото касае само празничните дни. Страни с свободна пазарна икономика трудно е това. Аз съм мисля, това беше един от контраргументите в България, когато се дискутираше. Меси в ценообразуването, разбира се, с спекулативни цени винаги ще съществуват, но аз мисля, че не това е основното. Разбира се, трябва да търсим причините защо у нас при този нисък стандарт на доходите, нисък стандарт на работната заплата, макар и бързо нарастващи разходи за труд, защо има цени, които наистина са по-високи. Ето, аз погледнах за агнешкото, за лекарствата, което ви казах, че много 6,5% казахте за лекарствата. Ме тревожи, да, за зеленчуците. Особено много се дигнаха цените на зеленчуците. Професоре? Много е точно, колежката. Съвсем не са еднозначни тия мерки, които тук чухме. И е много важно по какъв начин те са постигнати. Ако има някаква договореност, това е едно. Но друго е, ако се поставя силово някакво ограничение. Това не е начин за решаването на проблемите. При нас може би действа такъв един балкански синдром. Хем боли, хем сърби. Нали? Хем ни се иска така, пък хем не е така. Нали? Иначе на приказки казваме да, пазарна икономика, всичко така трябва да бъде. В един момент достигаме до ситуация, когато казваме, не е така, не може да бъде и ние ще сложим ограничение. Не е работата, не е този начин за регулирането на процесите. Това, което би следвало да направи всяко едно правителство, включително и гръцкото правителство, да създаде условия за растеж на доходите. И ако доходите растат, тогава цените имат свои собствени ограничители. Това са европейските цени. По същия начин, както и нас, ние се стремим нататък. При нас средното равнище на цените е някъде около 57-58% от европейското равнище и най-низкото. И въпросът е колко време ще стои така, дали вечно може да стои така. Безусловно, трябва да има някаква гравитация, което означава увеличение на цените, защото европейските няма да слязат при нас. Нали? Нашите цени трябва да се увеличат. Как ще се съгласува това нещо с ръста на производителите, на труда и с ръста на икономиката. Тия неща трябва да се направят преди страната да влезе в еврозоната. Аз говоря за еврозоната, защото това ми е болката. Нали? Постоянно говорим за тия неща, а не правим сметка евентуално какви са рисковете. Затова, защото ако възникне някакви силни такива социални напрежения, винаги ще се намери някаква тарикатска партия, която да яхне този процес и не е ясно на къде ще избият процесите. Да, деликатен на момента с формациите политически. Финални думи, госпожо Христова. Аз бих искала да кажа, че при всички случаи тази политическа нестабилност, която имаме
последните 3 години при всички случаи не се отразява добре за привличане на инвестиции, не се отразява добре за спокойствието на бизнеса, защото администрацията в такива моменти, опита ми е показал, също не функционира много оптимално и много ефективно, а бизнеса има постоянни допирни точки с администрацията. Благодаря ви много за това, че успяхте да дойдете. Професора, вас гледам. Да, призив отново към нашите зрители. Имайте едно на ум, когато пътувате из София. Благодаря на вас, госпожо Христова, за това, че бяхте тук. Надявам се да е бил полезен разговор и за нашите зрители, подреждайки картината на икономическия терен. След малко ще влезем и на политическия такъв, който, както говорихме с вас, също се отразява на икономиката на страната и изобщо на цялата финансова политика и стабилност. След малко, уважаеми зрители, или веднага, колеги, кажете ми, реклама пускаме сега. Да, реклама, и след това бившият лидер на БСП Михаил Миков, който е бивш председател на Народното събрание, бивш депутат, се включва в новото обединение в ляво, в левицата. Ще си говорим с него, така че останете с нас, да видим дали ще влезе в битката за народен представител, която предстои на 9 юни.